О, Марабут. Премина през Атанасия Хиров, след това и през Сукуп намери начин да центрира. Стефан Велев, Иван Минчев стреля! 1-0 за Славия! Ето цялата ситуация още веднъж. От границата на наказателното поле, прекрасен удар. Първо Стефан Станчев изчисти, топката попадна в Стефан Велев. Той я отклони и Иван Минчев без подготовка. Не успя да го намери, но пък Антон Огнянов е там. Дава за Атанас Захиров. Той реши да стреля Стеряки с намеса. Ще да изравни резултата на стандартно хрумване. Не знам дали и самия Стерякис не остана изненадан от това, което предприе Атанас Захиров, но... Марабут с центрирането. Там се получава разбъркване. Емил Мартинов стреля. Си ударът му. Но пък преди това Калоян Кръстев се засуети. Чиги също имаше своите шансове. Сега Галин Иванов към Славчо Шоколаров. И той е спре... Поддаването на Галин Иванов към Славчо Шоколаров. Мисля, че намесата на Андрей Сукуп е чиста тук. Галин Иванов към Стефан Велев от малък ъгъл. Велев подаде навътре. Галин Иванов удар. 2-0 за Славия. Но сега, днес, белите се справят доста по-добре. Много добре Галин Иванов подаде към Стефан Велев. Той вкара топката навътре. Там защитата на Черно море не се ориентира достатъчно бързо. И придвижването на Галин Иванов бе на изключително високо ниво. С доза късмет, разбира се, топ.